тук в Кичук, откъде мога да си купа месо? Вие, момче, май не сте от Кичук. Булевард Вапцаров, Камел, напред 200 метра, 300 и сме на най-хубавата месарница. Хайде да те водя. Тръгвай. Месото е винаги пресно. Много е хубаво. Това е детска градина Светлина. След нея, малко напред още, и ще стигнем до месарницата. Ето я месарницата, Южен полъх. А ако дойде с колата, ей там, завиваш наляво, има безплатен паркинг. Айде, ела, идвай. Добър ден! Шишчетата са уникални. За децата, ако имаш дечица си, вземи пилешки шишчета, ще останеш доволен. Моя внук обича много супа топчета, каймата е разкошна за супа топчета, а пък капките също. Толкова са хубави, тия мезета уникални. Дядото толкова ги харесва, че сега го се карам. Стига, вчера взимах тая луканка и пак е свършила. Ама то спирка има ли?